Искам сега да пролея моята кръв мъчнически за вечна слава на моя велик Господ и Исус Христос, Син Божий, и за вечна слава на Неговата пресвета, пречиста, преблагословена Майка Божия, винаги Дева, Мария Богородица, Царица Небесна, и за вечна слава на пречестния животворящ кръст Господен, и за вечна слава на Светата Божествена вяра, и за вечна слава на Светата Христова църква, и за вечна слава на светиите, които са от Царството Божие, и за вечна слава на светиците, които са от Царството Божие, и за вечна слава на светите безплътни същества, които са от Царството Божие, и от вечна любов към моя велик Господ и Исус Христос, Син Божий, и от вечна любов към Неговата пресвета, пречиста, преблагословена Майка Божия, винаги Дева Мария Богородица, Царица Небесна, и от вечна любов към пречестния животворящ кръст Господен, и от вечна любов към Светата Божествена вяра, и от вечна любов към Светата Христова църква, и от вечна любов към светиите, които са от Царството Божие, и от вечна любов към светиците, които са от Царството Божие, и от вечна любов към светите безблъдни същества, които са от Царството Божие, защото искам с моята телесна смърт да се увеличат славата и благодарността, и вярата, и надеждата, и любовта, и обичта, и славословието, и доверието към моя велик Господ и Исус Христос, Син Божий. Затова с тази свещ, която сега гори пред мене, и с силата на Светото Писание, и с силата на светите икони, които са в цялата Вселена, и с силата на светите кръстни знамения, които са в цялата Вселена, и в името на моя велик Господ и Исус Христос, Син Божий, заклевам вас, Сатана, паднали ангели, бесове, демони, да убиете мене сега така, че моята кръв веднага сега да се пролее тук, на това място, където съм сега. Амин. Преблагословен и прославен е моя велик Господ и Исус Христос, Син Божий, всякога сега и завинаги и вовеки веков. Амин. Докато пред мене гореше тази свещ, която сега гори пред мене, извърших, казах заклинания срещу Сатаната и срещу падналите му ангели и срещу бесовете му и срещу демоните му, което заклинания те не изпълниха, против моята воля не изпълниха. Затова с тази свещ, която сега гори пред мене, моля Тебе, мой велик преблагословен Господ Исусе Христе, Сине Божий, да направиш така, че в цялата Вселена живите човеци, които са мислили за мене, да се покаят веднага сега, а след това завинаги и вовеки веков да съществуват безгрешни в Светата Божествена вяра и в Твоята Света Църква, без да служат на Сатаната и без да служат на падналите му ангели, и без да служат на бесовете му, и без да служат на демоните му, и без да служат на Антихриста му, и без да извършват грехове, а в определеното време веднага и завинаги да влязат в Царството Божие и да живеят вечен блажен живот в Царството Божие. И така сега и завинаги и вовеки веков да се увеличат славата и благодарността и вярата и надеждата и любовта и обичта и славословието и доверието към Тебе, мой велик преблагословен Господи и Исусе Христе, Сине Божий, независимо от волята на живите човеци, и независимо от волята на умрелите човеци, и против волята на Сатаната, и против волята на падналите ангели, и против волята на бесовете, и против волята на демоните, и против волята на Антихриста, така както независимо от моята воля и против моята воля, Сатаната и падналите му ангели, и бесовете му и демоните му не изпълниха, против моята воля не изпълниха казаното срещу тях от мене заклинание, което заклинание казах, докато пред мене гореше тази свещ, която сега гори пред мене. Но се надявам на Твоята велика божествена милост. Амин.